Здравейте, добро утро и от мен. За уличните протести и напрежението в правителството, за бедността и богатството в обществото ни, въобще за това по какви пътища върви икономиката ни и на къде водят тези пътища, мой гост сега е председателят на Българската стопанска камара Радосвет Радев. Добро утро, здравейте. Винаги сте добре дошъл. Да видим, преди да започнем разговора, едно от лицата, които видяхме на протеста и неговите причини да излезе на улицата, след което ще коментираме с вас. Линейка карам към 112, работа в град Петрич, в успешно отделение съм аз. Страх ме е за работа, но няма начин. Това е положението в България. Имам 2 години имигранство в Испания, 5 години в Италия. Заплатите там са от 3000 евро нагоре. Тук взимам 250 евро заплата. Как да не дойда на протест? Питам ви, ще продължава, разбира се. Всеки човек, който си избирал един път куфърте, не го е страх да ги избере още един път. Няма, просто няма начин. Това е протест. Няма Бойко, няма Корнелия. Няма партии. Тук трябва да се гледа за народа, не за некои, за да пълнат гушите некои. Питаш ли ме аз как гледам се месо с 250 евро заплата? Моля да ми отговориш. Питай ги полицаите и тия къде са против нас. Мога да утре да ми уволнат и да ми уволнат ръцете, няма ми ги вземат. Аз съм сбирал куфър и па ще ги избера. Не Испания, не Англия, в Англия, че ние съм мил. Не ме е срам, линейка карам. Помагам на хората. 250 евро, 260 евро заплата взимам. Нормално ли е в тази държава, питам? Нормално ли е? Не. Не? Не. Конкретният протестиращ, конкретният му проблем е много страшен. Това е цялото общинско здравеопазване в България. И стана... Последно време ние също се занимавахме с проблемите в общинското здравеопазване. Положението е много критично. Изключително критично. Значи това е една от най-недофинансираните системи в цялото национално здравеопазване. Миграционните процеси са абсолютно отчетливи. Значи всичко онова, което е качествено, се изтегля в големия град. Друга съвсем отчетлива тенденция. Появили се частна болница, тя на практика изтегля кадрите от общинските, от малките болници. Куриозът беше, че близо 30% от средния медицински персонал, говоря за сестри, медицински персонал, сестри и рехабилитатори, са над пенсионна възраст. Това са хора, които работят след като се пенсионират. Господин Радев, има и нещо друго, че този човек в една минута артикулира вечния ни проблем. Това, че 30 години след промените останахме най-бедната държава в целия Европейски съюз, защото той казва, да, отивам другаде и пак карам линейка, ама тогава получавам 5 пъти повече, а тук получавам 500 лева. Е. Защо? Защо останахме най-бедната държава? Значи, конкретно кратки отговор е... Такава не била съдбата. Иначе, конкретно за здравеопазването, в здравеопазването се наливат огромни ресурси. Дори само бъдещия бюджет за 2019 година се увеличава с 500 милиарда. Но може би е една от най-недобре работещите като дистрибуция на средствата системи. Тоест, причинно-следствената връзка между положен труд и получено възнаграждение там е зверски разкъсана. А иначе... Бедно общество. Вижте, в България не са бедни само работниците и протестиращите. Бедни са и капиталистите. Как така? Е, ми нямаме български Петър Келнер, например, да кажем, един нашумял източноевропейски магнат. Добре, разбирам. Защо? Защо нямаме? Защо и капиталистите са ни бедни? Защото просто така стана цялата икономическа система на България. Как съжаление. Така? С ниска добавена стойност. С ниска добавена стойност. България не може да произвежда скъпи неща, за съжаление. Едва сега започва да се случват някакви неща. И най-вече в IT сектора. Но това са едва сега започнали. Любопитно ми е какво сравнение ще направите между днешните протести, тази протестна вълна, която виждахме през последните няколко седмици. И, например, сега тук често пъти сравняваме днешните протести с тези през 2013 година. Ма ще ви върна по-назад времето. Сравнете, моля ви, днешните протести с зимата на 97. Какви са приликите и разликите? Огромни са. Огромни са. Разликите са огромни. А приликите са, че по същия начин... Усещането е, че всички искаха промяната, че бяха много масови протестите.
Разликите беше, че тогава това го отразяваше една единствена медия, пък сега всички. Разликата е, че тогава имаше конкретно адресиране на болката, на страданието на хората. Той имаше своето име. Некадърното управление на Жан Виденов. И очакваната негова оставка и смяна в България имаше вече ефекта на пружината. Тя тръгна да се разпуска и да се развива. И се случваше наистина след служебното правителство и по време на служебното правителство. Тогава почна да се развива изключително с сериозни темпове. А сега какво в момента, когато нямаш конкретен протест, защото те станаха страшно много целите, значи майки, цена на петролни продукти, така, тогава, когато нямаш точно конкретно, изведнъж почваш да протестираш срещу всичко. Системата, която изведнъж беше написана на тениските на жените, изведнъж престана да се разбира единствено като системата, която регулира отношенията за хората с увреждания. Така е. Изведнъж системата се генерализира като системата на обществото, като политиково и социално, и ако щете, и като икономически строеж. И от това генерализиране на практика вече всеки намира себе си в някакъв от нерешените проблеми. Смята ли тези искания на протестиращите за основателни? Значи много от нещата са абсолютно основателни. Защото през седмицата председателя на КРИБ Кирил Домощиев направи коментар, че протестите са недопустими и затрудняват икономиката. Съгласен ли сте? Аз съм съгласен, че протестите затрудняват икономиката. Недопустимостта е нещо съвсем различно. Аз смятам, че всеки има право да изразява недоволството си, както е уредено в българската конституция. Сега, протести има не само тук при нас, протести има днес и в Париж. Според социалните мрежи, над 30 000 са потвърдили, че ще отидат в френската столица, за да вземат участие в тези протести. Деси Минчева сега с подробностите. Добро утро, Деси, здравей! Добро утро. Нищо не може да се предвиди за днешния ден. Най-вероятно обаче той ще е труден и за протестиращи, и за силите за сигурност. Движението на жълтите жилетки, протестното движение тук във Франция, започна преди няколко седмици в социалните мрежи и тръгна от протест срещу по-високите цени на горивата или по-скоро таксите около тях, които ще влязат в сила след 1 януари. Много бързо обаче се прибавиха протести и нови искания, нямащи нищо общо едно с друго. Протест срещу президента Макрон, протест срещу цялостната политика на правителството, протест срещу намалената покупателна способност. Протестното движение на жълтите жилетки няма лидер, но има, то показва нещо много ясно и то е социалното разделение във Франция и напрежението около него. Франция на долния социален слой, хората с ниски доходи, които протестират срещу Франция на хората с високи доходи. Бих искала да ви разкажа за един много интересен феномен обаче, свързан с протестното движение. Феномен, който е много категоричен пример за това как се смесва информация за това, което реално се случва на терен и фалшиви новини. Няколко снимки. Искам да ви разкажа за няколко снимки, които хиляди пъти бяха препоствани тази седмица. Първа снимка. Десетки хиляди хора събрани на един площад, облечени в жълто. Снимката е представена като протест на жълтите жилетки. Във Франция ръгби спорта се ползва с изключителна почет. Един от най-добрите клубове, Клермон Феран, екипите им са в жълто. И миналата година, когато клубът печели турнир, десетки хиляди хора празнуват победата на площад в Клермон Феран, облечени в жълто. Снимката няма нищо общо с протестите. Втори пример. Наистина хора облечени с жълти жилетки, десетки, на път на артерия. Снимката обаче е правена през 2014 година. Нищо, че е представена като правена през последните дни. Тогава е имал друг социален протест, това е нормално във Франция, и снимката е правена тогава. И трети много фрапантен пример. Този път стотици хиляди хора, събрани на площада на Републиката в Париж миналата събота. Оказва се, че това е снимка от 2015 година, веднага правена след атентата Шарли Ебдо, когато стотици хиляди французи се събраха в Париж. Казвам това, защото наистина този протест е много категоричен пример за това как внимателно трябва да се отсява истинската информация от това, което се представя за истинска информация, а всъщност са фалшиви новини. Накрая, какво следва от тук нататък? Днес, както каза и ти, може би
35 000 души са заявили в социалните мрежи, че ще дойдат в Париж, но 215 000 са заявили, че имат интерес към събитието. Колко ще бъдат? Между 35 000 и 215 000, много широк диапазон. Не се знае. Къде ще отидат да протестират? Не се знае. Със сигурност не на местата, разрешени от силите за сигурност. И със наистина накрая, президентът Макрон във вторник ще направи изявление, за да покаже, че чува какво се случва по улиците в Франция. Каквото и да каже обаче, дали ще бъде чут от жълтите жилетки, защото до момента поне няма нито едно конкретно формулирано искане, което ако бъде изпълнено, то тогава протестите ще спрат. Колеги, към вас. Благодаря ти много, Деси, за това пряко включване от Париж. Деси Минчева, благодаря ти за това, че виждаш нещата, които може би други не виждат. Продължаваме разговора с Радосвет Радев. Господин Радев, ако бяхте политик в България, щяхте ли да се притеснявате от протестите? Първо, надявам се, дълго време никога да не отговарям на този въпрос. За политика да, ли? Да. А иначе да, доста е притеснително. Ако щете сега приликата и разликата между френския протест, той прилича много на българския, защото тръгва от едно, разширява се от всичко, няма организатор, няма център. Но истината е, че Макрон започна да прави една модерна Франция, която за съжаление на протестиращите тръгна в урязването на изключително тежката социална държава, която беше Франция. Там се даде изключително много свобода на предприемачеството и общо взето някои от мерките наистина са с влошаване на социалната среда, нека така да го наречем. Докато в България е обратното. И това е доста странното, защото на предвиждания за 2019 година бюджет от всички беше наречен, че е най-социалният. И това обективно е така. На практика синдикатите отиват при премиера, договарят се нещо, правят се едни нови осигуровки, се вкарват, нали? Действително, с български работодател едва тази седмица имаше среща с правителството. Едва тази седмица. Тя беше една среща между работодатели и синдиката и правителството. Обикновено синдикатите отиват, сугестират правителството и то действа като последната крепост на диктатурата на пролетариата. Ми сугестирайте и вие? Работодателите не са някакви ревящи дечица. Те имат начин, по който изразяват позиции, казват и така нататък. Истината е, че последните 10 години бизнес средата в България се усложнява системно, всяка година. Тази година е било по-добре да се прави бизнес, отколкото предстоящата. Увеличаването на социално-осигурителните тежести, вярвайте ми, рефлектират върху възможността, примерно, да бъдат по-високи заплатите. Кажете ми, моля ви, има ли за бизнеса значение дали вице-премиера на България се нарича Валери Симеонов или се нарича Мариана Николова? Не, не смятам, че има. Никак. Това е изключително церемониална функция. Смисъл, това е формата, в който аз даже съм заместник-председател на този Национален съвет за тристранно сътрудничество, която наистина дава възможност в една съвсем свободна среда да се комуникират основните неща. На тези малко наброй съвети, на които съм бил, Симеонов винаги започвам с това, че аз съм единствен човек в това правителство, който излиза от частния бизнес. И мога да ви разбера отлично проблемите. И разбираш ли проблемите ви? За някои от тях съм съгласен, че ги разбираш. Сега какво очаквате от неговия наследник? Да разбира ли проблемите? Да, със сигурност. Със сигурност, да. Хайде да се върнем на другата, по-интересната тема, която започнахте за това, защо не може да се увеличават заплатите в България. Сега, един интересен задочен диалог. Предупредихте преди месец и половина, като председател на БСК, да, че сме изправени пред срив на чуждите инвестиции. През седмицата премиер Борисов ви опровъргава задочно. Той казва, че говоренето за катастрофален срив на инвестициите е по-скоро непознаване на данните и вади данни от Българската народна банка, че всъщност чуждите инвестиции в страната са се повишили до 826 милиона точка 400 хиляди евро към септември 2018 година. Сега като казвам дали ви опровъргава вас, по-скоро опровъргава президента, който пък казва, че приема изявлението на премиера Борисов за чуждите инвестиции като пожелателно мислене в бъдеще време. Аз искам да знам кой е прав. Президента или премиера? Има ли срив на чуждите инвестиции или няма срив на чуждите инвестиции? Сега, това, което е важно да се знае, че септември месец комуникирането на стойността на чуждестранните инвестиции за изтичащата 2018 година е също по статистика на Българска народна банка. Както и това, което излезе тази седмица,
където самата Българска народна банка прави ревизия на собствените си данни от септември. От тази гледна точка, аз съм, как да кажа, не съм привърженик на дуела с тези две рапири, които и двете са цифри. Едната рапира я държи Борис, от другата Радев. Не е така. Цифрите не могат да воюват помежду си. Могат да воюват интерпретациите им. Защото към септември месец, минус 500 милиона, повече от половин милиард, изглежда като катастрофа. Като катастрофа на инвестиционния процес в България. В ноември месец, когато се прави ревизия на същия този период, на 9 месечето, се оказва, че те са 826.4, но те са нараснали, не знам това дали се вижда ясно, че те са нараснали с преводи от чужбина на компании, които вече са се установили в България. Простичко казано. Ако CME, собственика на BTV, поиска да купите вие, местния менеджмент, нова телевизия, ви преведе половин милиард евро за това нещо, вие веднага влизате в тази ревизия и ето къде са отишли, къде са чужбинските инвестиции. Тоест тези 500 милиона влизат в инвестициите, които БНБ регистрира в момента. Именно. В интерес на истината, аз нямам никакво съмнение в почтеността на БНБ, на гуверньора и също Радев. Положих усилия да прочета и най-малките буквички под статистиката. Това е методика на Световната банка. Т.е. това е съгласувано и тази методика не е някаква доморасла. Така че, наистина, големия проблем не е да воюваш с цифрите. Големия проблем е да можеш да влезеш ясно в трендовете. А трендовете са съвсем отчетливи. За 10 години чуждестранните инвестиции са спаднали с 85%. 85%! Каква привлекателност на България като икономическа дестинация. Сега рискувате премиера да ви каже, че не познавате данните и ги четете като дявола Евангелие. Да четем едни и същи данни тогава. Да четем едни и същи данни. Това е в същото, това е изследване. Може да се направи съвсем ясна тази интерпретация. Тревожното е, че има 30%, 30 пъти ръст на българските инвестиции в странство. В целия свят е нормално този човек, който ни давахте в началото от Петрич, бедните хора да отиват, да търсят работа. Страшното обаче за икономиките и въобще за обществата, когато се тръгнат и богатите. В момента българският предприемач инвестира вече повече в чужбина, отколкото в собствената си страна. 303 милиона са в момента инвестициите в евро на българския капитал в Европа. Това какво значи? Че привлекателната среда в България ги задържа и им предлага нещо атрактивно. Айде бе. Много хляб за размисъл давате. Добре, хайде един сюжет на финала. Ще го изкоментираме бързо. Обществените поръчки. Той е трагикомичен сюжет. Обществени поръчки за 1,5 милиона в община Гулянци. Кметът е дал 300 хиляди лева за бензин на фирмата на бившата си съпруга и 1,2 милиона за социална кухня на съпругата на директорката в общината. Репортаж на Десислава Ризова и оператора Иван Филчев. Баба Валентина е един от 500-те жители на община Гулянци, които ползват кухнята на социалния патронаж. На 73 години е, живее сама и не може да си готви. Не е хубаво. Чурбата никаква не е. Нема яйца, нема нищо. Социалният патронаж има договор с една и съща фирма от няколко години. Договор за последните три е на мъжа на директорката на дирекция Общинска собственост в общината. Стойността на контракта е 1,2 милиона за около 500 души. Супа от картофи, мусака, мляко с ориз за десерт. Срещу директорката Сийка Захариева и мъжа и в момента тече проверка за конфликт на интереси. Захариева обаче не вижда никакъв проблем в това, че мъжът ѝ е взел поръчката. Това, че аз работя, какво общо има с това, че моя съпруг изпълнява тази обществена поръчка? Какво трябва да правим? Да спрем да живеем, че аз работя в тази община и че той няма право да участва в нито една обществена поръчка? И кметът Лъчезар Яков одобрява обществената поръчка. Да, и е била по майчинство, когато фирмата е играла тази поръчка Значи, как да го разбирам, че всеки, който работи в общината, трябва да го изтрием с гумата от света. Бившата съпруга на кмета Яков също е спечелила обществена поръчка от общината за доставка на горива за общината за близо 300 000 лева. Има ли договор на фирма на бившата съпруга? Има договор с фирмата. Да, разбира се, има фирма.
има договор, има бензиностанция, която е на територията на общината. По същия сигнал на един и същ човек. Общински съветник от община Гулянци, който е бил в листата на БСП, изключен е от партия. Самият кмет е избиран с подкрепата на БСП три пъти и смята, че жалбоподателят Лъчезар Крумов иска да му вземе мястото. Затова непрекъснато изпращал сигнали до институциите, затова бил изключен и от партията. Вие ли подавате сигналите срещу кмета за обществени поръчки, за горивото и за храната и социалния патронаж? За някои да. Нередното е, че близки хора в кръга на най-близките около кмета участват в реализирането на тези поръчки. Част от проверките срещу Лъчезар Яков и Сийка Захариева текат и в момента. Така, хем е тъжно, хем е смешно. Има ли български почин на организирането на обществените поръчки, печеленето на обществени поръчки, господин Ради? Значи, аз самия съм говорил много за възможността те да бъдат деформиращи и изкривяващи от нормалните икономически процеси. Истината обаче, че толкова малко хора останаха, че може да се окаже, че това са единствените работещи хора, семейството на този човек. Знаете ли, в момента се забелязва нещо абсолютно непознато до сега. Нито една заявка за интерес към обществени поръчки. За първи път се случва това нещо. Как така, нито една заявка? Е така, има, погледнете го в регистъра за обществените поръчки, да видите, че има обществени поръчки, които не предизвикват нулев интерес. И най-вече това се случва в областта на строителство. Как си го обяснявате това? Заради критиките, с които е засипан бранша? Заради подозренията? Не, заради пределните цени, предела на цените и сега в един момент, когато всички имат работа, вече никой не иска да работи просто ето така. Това се случва в момента. Има обществени поръчки, които не предизвикват никакъв интерес. Добре, на финала ви питам нещо важно. Като представител на бизнеса, виждате ли, ама наистина, реални условия в България отново да има нови предсрочни избори, преди тези, които ще са за Европарламент през май до година, да или не? По-скоро не. По-скоро не, защото и няма и технологично време, и механизмите са такива, че... Не е възможно. Добре, благодаря ви за този анализ. Това беше председателя на Българската стопанска камара Радосвет Радев.